Отпускай се. Дишай. И се усещай улекотена и разтоварена. Справи се чудесно. Върни се обратно с духа си в духовния свят, в духовната библиотека, там пред книгата на животите. Виж, усети как отново я предгръщаш. Тя пак се е затворила. Да, затворена е. Благодари за тази помощ, благодаря. която ти оказа до момента. Имаш ли желание да потърсим живота за водата? Да, Да преработим и него? да. Добре. Сега нека да помолим книгата на животите да се отвори на минал живот, в който се преживяла травми с вода. И нека да разберем какво помниш, какво е пренесено в настоящия живот. Река, Река. силна, Така. широка, буйна. Да, Спъвам се, падам. спъваш се, Върва по края, обаче на един камък. се подхлъзваш. Да. Добре, дълбоко ли е в реката? О, тя ме понася. О, Какво изпитваш в този момент, когато си безпомощна и течението те носи? не мога. Не можеш да дишаш. Не мога да си помогна. Няма живо дъша малко. Усещаш ли Ох, как тя ме дъното влече. влече и водата е по-силна от теб? Добре, събуди спомените, моля те, за да ги преработим. Водата те носи. Можеш ли да плуваш? Не. Не, безсилна си. Къде те отвежда водата? И кога настъпва Гора. последния миг? Минава през гора. Минава през гора? Няма хора, няма никой. Така. Измъчена съм. Отчаяна съм. Няма това да ми помогне. Кога настъпва последния миг, когато вече духът и душата напускат тялото? Интересно, че още ме носи. Да, точно за това спомена в тебе е силен, защото не си... Още ме носи, не съм се удавила. Именно, че не си се отдавила веднага и шока в тебе е голям, защото си била във водата безпомощна. Добре. Нека да разберем. Може да си останала жива във Излиза на водата. открито място, Така, зелена поляна, да, някаква къща. така. Ама ни хора ме измъкват. Чудесно, ето Във водата. виждаш. Духът и душата остават в живота. Не го напускат тялото. Ма не знам кой ме спасява. Ще разберем. Няколко човека са. Виж как те измъкват от водата. Тържествувай, радвай се. Ти си в живота, изморена си. Изпустена съм до края си. Да, защото Лягам много... на тревата на брега. Поеми енергия от тревата. Поеми енергия от земята. Дишай и поемай сила за живота. И бъди благодарна, че хората са ти Един помогнали. мъж и като че жена и не знам още кой. Да, Измъкнали са ме. радвай се. Радвам се, да, доволна съм. Нека радостта в теб нараства все Много повече и хубаво. повече. Когато се възвръщаш в реалността със съзнанието си, радостта и благодарността в теб са огромни. Ти си преодоляла огромно затруднение, когато си била между живота и смъртта. Но силата на Не душата можах да ти... се отдава, това е хубаво. Именно. Душата ти е била силна, имала е сила за живот. И духът ти е бил силен и е дал възможност на душата да оцелее във водата. Да се пребориш с това течение, което е било по-силно от теб. И ти си останала в живота. Доволна съм. Нека всяка вярвах, че ще се твоя спася. клетка се изпълни с тази благодарност и с този възторг. И с тази победа, защото това е победа на духа и душата. Да преодолееш събитията и факторите, изненадите, в които си била потопена. И теб те има в живота и живота продължава. Как продължава той за теб? Жена ли си или си мъж? Още нямам картина. Добре. Съвземай се. Още лежа там. Добре. Дишай. Съвземай се. Възвръщай силите си. И когато се усетиш достатъчно жизнен, енергичен дух и усещаш тялото, как
енергията в него се възвръща. Някой Отвори ми очи. подава ръка, ставам. Така. Обаче аз се влюбвам в този човек. Аха. Да. Така. Какво се случва? Като Но той отвориш пак е очи. като мъжа ми. Точно като него изглежда. Ето, това е друга история. Млад е, Така. с черна кадрава коса. И ти си жена. Да, млада съм. Мгм. Той ти е помогнал. Всякъде съм с хубава коса. Спасил те. Да. Благодарна ли си му? Много. Обаче го обичам. Чудесно. Ето, виждаш ли как се сменят ситуациите от голямото нещастие и страх от смъртта, между живота и смъртта. Той ми е подал ръка. Именно подаването на ръка, спасяването, връщането към живота, любовта, благодарността. Мисля, като че се женим Мгм. с някакви венчета на главата от цветенца. Ето, виждаш ли колко е важен за теб този живот? Толкова много трансформации от едното към другото, от тъмното към светлото. Книгата ти показва този живот, за да разбереш как всичко е възможно и когато човек е най-отчаян, помощта се получава. И как вярата и надеждата водят до щастлива развръзка с нарастващо щастие за теб. Съхрани този спомен и бъди благодарна на книгата, че го събуди в теб и ти го Някой не показа. благослави. Да. Какво изпитваш в този момент? Щастие. Остани в него. И нека всяка твоя клетка на тялото ти, на организма ти, на душата ти, на духа ти се изпълва с това щастие, с тази победа и с този възторг. И с сила за живот. И най-вече с благодарност. Да благодарим на книгата за този спомен. И да я попитаме, има ли друг живот в миналото, в който също си имала преживявания с вода? Ако има такива, които имат отношение към настоящия ти живот, Водопад. така, И водопада пада в едно езеро. Аз се къпя там. така, Гола съм, къпя се. мгм. Радваш ли се на водата? Няма страх. Мгм. Гледката е много красива. Да, виждам го как пада отгоре. Така. Езерото. Ето малко езерце. Мгм. Добре, Като че има още някой наоколо са къпето. добре, Далече са от мен или не знам кой са. добре. Само радост ли изпитваш там или се случва нещо? Така доволна съм. Но не ме е страх, не са давен. Не. Ето, виждаш ли, книгата избра да ти покаже и Хубаво друг ми е. спомен, в който ти обичаш водата. Да. Ето, съхрани този спомен. И нека той да те изпълва в настоящия живот. Почти до шията. Да. И че нямаш страх от водата. Не. Освободи ли се вече от този страх? В този живот можеш сама да се тестваш. Малко по малко да стъпваш във вода до глезените, после до средата на прасеца, после до коленете. Спокойна съм, няма страх. Именно. И вече тези разтоварени спомени от страха с водата са заменени с спомените за щастливото, красиво общуване с водата, вътре във водата, без страх. Да. И нека всяка Излизам твоя от клетка... това, обличам се, помни. мокра ми е главата. Мгм. И така с благодарност към езерото. Чудесно! Ето, това съхрани в себе си. И с тези усещания от тук нататък в живота продължавай общуването си с водата. Да благодарим на книгата за тази информация, която ти показа. Благодаря на книгата. Нека да я помолим в есенция, в краткост, да покаже от какъв минал живот твоите син и дъщеря са те избрали теб да бъдеш тяхна майка в този живот. Какви са били взаимоотношенията между теб и сина ти, между теб и дъщеря ти в миналото? И от какви истории те са избрали теб да им бъдеш майка в този живот? Нека да се насочи първо линията ти и твоя син.
Какво ви е свързвало в минал живот? Много ми е близък. Мгм. Съпруг. Мгм. Разбираме се. Мгм. Имате прекрасни Много взаимоотношения. Много хубаво си живеем. Мгм. Той ти е гласувал да му довери да му бъдеш майка в този живот. Не. Той ми е съпруг. Така. Но сте имали хубави отношения. Да. Мгм. И Да, точно много разбрано живеем. тази близост, която сте имали, тази хармония и разбирателство, на него му е била нужна като база, на която да стъпи. Да. Затова те е избрал в най-близката взаимовръзка между душите, майка и дете, за да може тя да бъде опора за него в този живот. Нека сега поемем линията ти и твоята дъщеря. Какво припомня книгата за теб? Какви сте били в миналото с нея? Сякаш ме е била майка. Тя ти е била майка. Сякаш. Как се отнасяла тя към теб тогава? Ами, строгичка. Мгм. Строга. Не е показвала любовта си? Да. Мгм. Няма глезане. Мгм. А сурово възпитание? Да. Да. Не е показвала любовта и в този живот. Като Тя е избрала- такава като в някой дворец Мгм. ми е майка. Ама като че съм имала и Студено други отношение. хора, които са ме гледали. Да. Като дойка, като бавачка. Да, имала съм друга дойка, пък тя ми е била по-височайша била някаква. Да, и затова не е била Не близко сме до имали теб. близост някак си. Затова в този живот тя е избрала да бъде твое дете, за да може да бъдете в обърнати роли. Като някаква царица ли е била, каква е била. Такава. И към всички е строга. Разшири спомените си, за да може да я разбираш по-добре в настоящия живот. Какви са и потребностите, какви са и нуждите. Тогава е живяла в ограничения, в етикет. Чувствата и емоциите са били затворени. Така че в този живот можеш да я благославиш с майчина любов и подкрепа. Тя да се справя с програмата живот, с която е дошла на земята, чрез теб. Тя разчита на теб да й помагаш. Затова ти е гласувала това доверие, точно ти да си нейна майка, за да я подпомагаш в живота. Така че това е отправната точка, която ти дава много информация. И тя още информация ще ти дава по-нататък във времето, за да знаеш ти как да я подпомагаш. Как да укрепваш вярата в нея и най-вече как да й помагаш да отключва чувствата и емоциите в себе си и да проявява любов, да я показва, да я получава и да я отдава с лекота. Така че имаш роля в нейния живот, да я подпомагаш в тази посока. И преди да напуснем книгата на животите, тъй като в мен кънтеше много думата Бурбони, живяла ли си по времето на Бурбоните? Нека книгата се отвори и покаже. Това е висше общество. Мисля, че е във Франция. Бурбоните. Да, ама защо виждам тълпа от хора Така, карат, завикат, така, казват ли какво правят на висок глас. така, Облечени в едни дрехи, които не мога да пиша сега. така. То не е сегашно. Да. Но съм мъж. Мъж си, добре. Какво се случва в този минал живот, в който книгата ти въвежда? Има ли някакви бунтове, някакви противостояния на властта? Какво се случва? Нещо такова, ама Да. от коя страна съм аз? Как си облечен ти? Обикновено, като обикновен човек. Така, добре. Какви чувства има в тебе в този момент? Някакво усещане? Като че искам да докажам някаква Точно така те усещам. правотата на нещо. Именно. Като бунтар си, като борец за права и свободи. Да, и на висок глас говорим. Лидер ли си? Агитираш ли хората около теб? Да предприемете действия, да търсите справедливост, да търсите решение? Да, говорим за нещо.
Добре. Иди още напред в живота, на този минал живот, в който духът ти въведе, и да разберем кои са хората, при които търсите справедливост. Къде отивате? Къде отиваш ти? Отиваме при някакви височайши такива стоящи, искаме някакво искане имаме. Отстояваме исканията си. Да. Те не заплашват с сила, че ако не се починим, ще се упражнят сила. Ние продължаваме да настояваме своето. Добре. Да знаеш, това се случва по време на бурбоните. Можеш в интернет да потърсиш информация за тази история, но сега няма да продължаваме в нея. Просто да знаеш, че тогава си била борец за права и свободи. Да, и не само за теб самата, но и за други хора. Тоест, твоята всеотдайност да има справедливост не само за теб, но за голяма група хора. Чувствам, че съм поела отговорност. Именно. Да се получи по-добър живот за повече хора, а не само за теб. Добре? Да, аз ги водя. Те върват след мен и всички скандират искания. И те подкрепят, а това ти дава на тебе още повече увереност. Точно. Да продължаваш напред. Добре? Да идем още напред в този живот и да проследим събитията. Залавят ли те, наказват ли те или постигаш успех във вашите искания и получавате подобренията, за които сте се борили? На една сцена съм говоря пред тълпата. Така. Говоря силно, държа реч. Имаш патос, имаш адреналин в изживяванията. В този момент се спускат от някъде. Ми връзват ръцете зад гърба. Така, арестуват те. Къде те водят? Къде те водят? Тълпата скандира, обаче няма кой да чуе. Така е, вярно е. Къде те отвеждат? Някъде ме затварят. В тъмница ли те затварят? Каменни. В крепост някаква? Каменни стени? Затвор. Някакъв каменен затвор. Така. Има ли други хора там? Има, да. Има други врати, решетки. И други затворници хора много. Всички викат на среща. Това нещо като Бастилия ли? Така се нарича. Прилич. Да. Добре. Висока, много висока сграда. Каменна. Затвор. Добре. Иди още напред с духа си в този минал живот и ми кажи, колкото и време да си бил там, идва ли момент, в който ти напускаш това място и по каква причина? Осъден на смърт или пуснат на свобода? Оправдан. Оправдан? Да. Влез в тази картина, когато получаваш тази вест и събуди спомена в теб. Какво усещаш? Помилва ли са? Помилва ли се те? Какво изпитваш в този момент, когато вече си пуснат на свобода? Дишам спално гъбо. Дишай. Облегчение. Радвай се. И нека всяка твоя клетка се изпълва. Аз бях права, те не бяха прави. И именно правотата ти е постигнала справедливост. Радвай се на тази победа. Тя е важна за теб. И тя е важна и за този настоящ живот. Посрещат много хора, радват ми се. И ти ликуваш заедно с тях. Да, попадам в тълпата. Буквално ме носят на ръце. Ето, виждаш ли колко е важен за теб този спомен. Духовните учители ме поведоха в тази посока да припомня този живот за теб. Защото има отношение към настоящия живот по един или друг начин. Да вярваш повече в себе си, да се осмеляваш, да дързаеш и да знаеш, че невъзможни неща няма. Важно е да следваш своя усет и да знаеш, че имаш силен дух и силна душа, които се справят. Защото когато имаш колебания и раздвоение в този живот, да ги преодоляваш с лекота, за да може да вървиш напред и нагоре. Много се радваме. Много се радваме. Чудесно. Всички се радват за мен. Да благодарим на книгата ти на животите. И сега повтаряй на глас след мен. Мила моя книга на животите. Мила моя книга на животите. Благодаря ти с цялата си душа. Благодаря с цялата си душа. За спомените, които събуди в мен. За спомените, които събуди в мен. За информацията, която ми предостави. За информацията, която ми предостави. Която е полезна за мен. Която е полезна за мен. За настоящия ми живот. За настоящия ми живот. Нека да съхраня
Нека да съхраня мисловна телепатична връзка с теб. мисловна телепатична връзка с теб. И всеки път, когато имам необходимост, И всеки път, когато имам необходимост, с духа си идвам в духовния свят, в духовната библиотека. с духа си идвам в духовния свят, в духовната библиотека И се срещам с теб. се срещам с теб, Общувам с теб. общувам с теб. И ти ми даваш отговори Ти ми даваш отговори, и информация, които са важни за мен, са важни за мен, за живота ми и за делата живота ми, ми, делата в ми настоящия живот. в настоящия живот. Благодаря ти сърдечно, че ми помагаш. Благодаря ти сърдечно, че ми помагаш. Обичам те. Обичам те. Излъчи цялата си любов, която вливаш в книгата. И усети как нейната енергия се влива в Тя блести и излъчва светлина. Мгм, Наоколо така. мгм. Сияние. Да, Сега остави да се върне обратно на мястото си. отива си. И нека духът ти напусне библиотеката и премине в тази част на духовния свят. Там у дома, където живеят и се учат душите. И нека насреща с твоя дух да дойде твоята душа. Да приеме форма, сияние, очертание, цвят, импулс. Да усетиш, да я видиш и да разговаряме с нея. За настоящата програма живот, която е съставила за теб. Усети я, виж я. Как идва тя насреща с твоя дух? Не мога да... Усети я мисловно телепатично. Ще я видиш и като холограма по-нататък. Усещаш ли я като присъствие? Може би да. Да. Нека да й благодарим, че дойде на среща с твоя дух. И нека да я попитаме. Какво мисли тя? Доволна ли е от теб, от изживяната част от живота? Да. Клати глава в съгласие. Чудесно. Ето, виждаш ли? Засмива се. Нека това ти дава увереност. Смея се. Така едно лице виждам. Чудесно. Ето, виждаш ли? Така че вярвай в себе си, Усмихва се. че се намираш на пътя и че не си се отклонила. И че следваш пътя, който тя е предначертала за теб. Нека това повиши твоята себеоценка, Казвам, твоята аз съм с устойчивост. Именно, тя те ръководи и ти помага, преминавайки през събитията, заложила за теб. Да я попитаме, какво я прави щастлива в този живот? Какви твои действия, занимания, усещания? Аз сега да. Какво я прави щастлива? Какви твои занимания, действия, усещания? Грижата за околните. Мгм. За близките. Това, че създаваш радост. Загрижена съм за околните. Мгм. Да. Това е прави удовлетворена и Грижата щастлива. за тях, да. Добре. Има ли съвети към теб да продължаваш да го правиш? Трябва да го правя, да. Тя го е заложила за теб да го Трябва. правиш. Казва, трябва. Добре, по какви начини да го правиш към хората? С какво да им бъдеш полезна? Да помагам. Който в семейството има нужда от помощ, да се отзовавам. Да се отзоваваш. Да бъдеш отзивчива. Да. И всеки път според възможностите си. Независимо, че не винаги са благодарни. Да, важното е да помагаш. Да. И да се чувстваш полезна Да. за това, че си се отзовала. Мгм. Добре. Да попитаме душата ти. Има ли нещо, на което тя иска да ти обърне внимание, да полагаш повече усилия? Свързано с теб самата, с живота ти, с дома ти, семейството. Трябва да се грижи за себе си. Именно. Какво точно Аз пренебрегвам себе ти си. дава тя като насоки, като лична грижа за себе си? Какво да правиш? Какво очаква тя от теб да правиш за себе си? Усещам да не мога да го изразя. Добре. Да се грижа за здравето си, за моето благополучие, не само за хората. Тоест да имаш приоритетно отношение и към себе си, не само за другите. Да не оставиш себе си на заден план, Да. а да полагаш грижи и за себе си. За всичко, което имаш като
необходимости, като жена, като душа, като дух, като човек. Всичко, което би могло да бъде като необходимост за теб. Щом се появи в теб като необходимост, да го правиш, да не го пренебрегваш. Да, точно за себе си. Добре. Доволна ли е тя от теб как се справяш с уроците на майчинството? Нещо. Как се проявяваш като майка? Нещо куца. Към какво навежда тя вниманието ти? Къде да насочиш повече усилия като майка? Трябва да говоря повече с тях. Да общуваш повече с тях. Да ги предразполагаш към споделяне, към Да. Тук куца нещо. подкрепа, към доверие и да знаят, че ти ги подкрепяш, дори да не Трябва си да разговаряме съгласна. повече. Да разговаряте повече. Добре. Какво друго още? Има ли друг съвет към теб като майка? Към децата? Не. Добре, това е основното. Не също. Добре. Да я попитаме душата ти за уроците, за общуването с мъжкия пол в различните разновидности. Баща, брат, съпруг, син. Мъжете, с които се срещаш по една или друга причина навън в обществото. Успяваш ли да усвояваш тези уроци? Трудно общувам с мъжете. Защо? Какво ти пречи да общуваш? Не знам. Нещо, някъде, нещо спира, нещо. Какво те спира? Нека да разберем. Какво поставя бариера между теб и мъжете в общуването към тях? След като душата знае, че е включила животи и като мъж и като жена, като пренос, които книгата ти припомни. В психологията, за това, че познаваш добре и женската и мъжката психология, че не одобряваш мъжкия пол, как се проявява сега в обществото. Каква е причината да има трудности между теб и мъжете в общуването? Нещо в разговарянето. Така, в разговарянето, в общуването, Да. във възприемането. Добре. Тук става въпрос и за нивата на мъжете. На какво ниво се намират те? Дали има разбираемост за това, за което говорите? Дали има вслушване? Дали има противопоставяне? Как те възприемат теб като жена? Как те възприемат мъжете като жена? Има ли тук трудности за душата ти, след като си в женско тяло? Възприемат ме слаба. Това проблем ли е за душата ти? Задача ли е за теб? Да накараш мъжете да те приемат такава, каквато си, а не да те приемат за слаба. Имаш ли да отработваш този урок? Имам силна воля, но... Да, силната воля идва от силната мъжка енергия. Че нещо се пречупи. Успяваш ли да балансираш между мъжка и женска енергия в теб? Или доминира мъжката енергия? Не мога да... Какво може да ти помогне да се чувстваш повече жена, да бъдеш по-женствена и това да променя отношението на мъжете към теб? Какви съвети ти дава душата? И нужно ли ти? Нужна ми е любов. Така, какво може да предизвика любов към теб? Какво твое поведение, излъчване, външност? Какво може да ти помогне, за да привличаш тази любов на мъжа, която ти е необходима? Какви съвети ти дава душата? Думи, разговори? Разговори. Да. За да могат да опознават по-добре душата ти. Трябва да говоря. И да усещат чувствата и емоциите в теб. И твоята любвеобилност, която не е показана до край. Заради сдържане. Да, сдържаност точно. Именно, да преодолееш сдържаността си. Да. Добре, имаш да работиш в тази посока. Душата ти ще те подпомага, така че следвай нейните указания, нейните насоки и работи, защото това е нужно за душата ти в този живот. Горещо. Да, защото това е проблем за теб, с който още не си се справила. Но той предстои напред в живота да го отработиш и да промениш нещата. Горещо ми. Отви се, да. Нека да изври като пара от теб. Да. За да може като пара
тази негативна енергия да излезе от теб, от всяка една пора на тялото ти. И нека да разберем, след като е концентрирана любовта в твоя сърдечен център, била ли наранявана любовта ти от мъжете в миналото, в минали животи, която има пренос в настоящия живот? Нека и книгата на животите се включи като спомени. Имало ли минали животи, в които любовта ти е била пренебрегвана, отказвана, унижавана? Да. Какво ти припомня книгата? Била съм буквално в краката на мъжа. Така? А така съм се закривала главата с ръце. Била си напълно подчинена, потискана, не си имала възможност Не. нито да получаваш любов, долу, просто... а в ниското. Да. Буквално потъпкана, Да, притисната, унизена и никаква липса, никаква любов. Виждам как мъжа стои горе високо, пък аз съм в краката. Да, това е големия контраст, че като жена си потъпкана в краката на мъжа и че той властва над теб. Добре. Погледни нагоре към този мъж, който е властвал на теб и ми кажи как изглежда той. И в него разпознаваш ли някого от настоящия живот? Напомня ли ти неговия дух за някого, който живее сега? Не помня за баща ми. За баща ти напомня. Ето. Той така те е потискал в миналото. Да. И той имал своята роля за теб в този живот. По трудния начин да учиш уроците, да отстояваш себе си, като жена най-вече. Строг, с Васил Вежди, такъв едно съм. Да, господарят, който е бил... Така признава правиш и сега. Да. Ето, не случайно си го избрала него за баща в този живот. За да учиш уроците за общуване с мъжкия пол, за отстояването на жената, за отношението към жената, която си, за уроците за интимността в любовта с мъжа. Толкова много са уроците, които учиш посредством модела на баща ти, който е създал за теб. Знаеш, говорили сме за това. Оттам са ми тия трудности с общуването с мъжете. Така че ще поговорим за това след сеанса. Да благодарим на душата ти за тези насоки, които са важни за теб, които ще внесат трансформации в живота ти към по-добро, когато работиш, защото това е задача за теб. Затова не трансформираме. Нужна ти е опитност и са нужни вложения от твоя страна, за да може да постигнеш тази опитност, която душата очаква от теб да постигнеш. Със собствени усилия. Да попитаме душата ти, какви мечти има тя, които да следваш? Какви са нейните желания, цели, стремежи? Какво желая да правиш със себе си и с делата си за напред в живота? Свързани с нея самата, с твоите усещания, с твоите чувства. Да съм с семейството си, така? Да продължила съм с тях, да се обичаме взаимно. Интересът към културата, към театъра, към културни дейности от твои минали щастливи животи ли идва? Като че в миналото съм свирила на пиано. Възможно ли? Да, потопи се в този спомен, когато си свирила на пиано. На пиано съм била мъж. Така. Какво си изпитвала в този момент? По-дълга коса. Така. Вглъбен изцяло в музиката и в инструмента. Да, така в такт с музика. Така, добре. Чуй музиката с вътрешния си слух. И потъни в това сливане между душа и музика. И нека всяка твоя клетка на цялото ти тяло събуди този спомен. Красив спомен. Как музиката навлиза във всяка твоя клетка, как вибрира. И как те изпълва с силна жизнена енергия и сила за живот, с красота, с въодушевление, с патос, с безграничност, с всеобхватност. Слей се с музиката в едно, която твориш с душа и ръце, чрез пианото. И нека цялата ти клетъчна памет събуди тези спомени в теб.
Какво усещаш? М, Красиво ли? Да. Така вътрешно. И аз съм нося с... Музиката вибрираш от нея. Да, с таката. Мгм. Съхрани този спомен. И колкото повече се връщаш към този спомен чрез музиката, която възприемаш, нека всеки път тя ти дава много жизнена енергия, много патос, много сила за живот, красота и всичко това, което ти е нужно за живот, което музиката събужда в теб и те подпомага. Обича ли душата ти да пътува в този живот? Или харесва стационарните места, спокойствието, хармонията? Обичам да пътувам, Мгм. но не пътувам. На къде иска да те отведе тя на пътешествие? В каква посока? И какви места да посетиш? Къде? Франция, Италия. Мгм. Да, защото там ще си припомниш спомени, които имат отношение към настоящия живот. М, Добре. Ти имаш ли въпроси към твоята душа? Какво би искала да я попиташ? Или да пожелаеш? Или това ти е достатъчно като информация? Не знам какво бих могла. Добре, повтори на глас след мен. Мила моя душа, Мила моя душа, аз много те обичам. аз много те обичам. Ти го знаеш, нали? Ти го знаеш, нали? Прости ми, Прости ми, ако не винаги съм го показвала. ако не винаги съм го показвала. Или имам пропуски Или имам пропуски в показването, колко те обичам. в показването, колко те обичам. Нека имам силна връзка с теб. Нека имам силна връзка с теб И ставам все по-сензитивна и ставам все по-сензитивна в усещанията и възприятията в усещанията и възприятията на информацията, която ти ми подаваш, на информацията, която ти ми подаваш, насоките, които ми даваш, насоките, които ми даваш, как да вървя напред по пътя, как да вървя напред по пътя, през какви събития да преминавам през какви събития да минавам и как да трупам нова житейска опитност, и как да трупам нова житейска опитност, която е нужна за теб, която е нужна за теб, в ролята на жената, която съм, в ролята на жената, която съм и личността, с която се проявявам в живота. и личността, с която се появявам в живота. Подпомагай ме Помагай ме и нека общувам с теб, и нека общувам с теб, нека разговарям с теб нека разговарям с теб и ти ми помагаш и ти ми в помагаш това общуване. в това общуване. Благодаря ти. Благодаря ти. Обичам те. Обичам те. Усети как виртуално я прегръщаш и излъчваш цялата си любов към нея в тази прегръдка и как поемаш нейната любов към теб в подкрепа за живота, който живееш тук на земята. И нека да освободим да изпълнява ангажиментите си в духовния свят. И сега нека да помолим твоите духовни учители и наставници, които по невидим начин те съпътстват в живота и те подпомагат, да дойдат на среща с твоя дух. Усети ги като енергийно присъствие или като холограмни образи. И ми кажи колко идват на среща с теб, един или повече. Като че има едно присъствие. Добре. Нека да благодарим на този духовен учител, наставник, който дойде на среща с твоя дух. Да го попитаме от позицията на твой учител и страничен наблюдател на живота ти тук на земята. Какво е неговото становище? Как се справяш? Доволен ли е той от теб? Почти е доволен. Малко ми не достига нещо. Добре, нека да даде насоки. Какво не ти достига? С какво не се справиш достатъчно добре? Проблемите с общуването. Това Да, то е с общуването. е. Общуването с хората или общуването със себе си? Или и двете? Семейството. Общуването в семейството. Добре. Какви насоки ти дава той? Какво може да ти помага, за да постигаш успехи и прогрес
в общуването с семейството? Какво може да ти бъде от помощ? Трябва да сме по-сплотени. Да сте по-сплотени. Да. Добре. Какво може от твоя страна да правиш, за да се получава това сплотяване? Да изразявам чувствата си. Точно така. Да изразяваш емоции, чувства, любов, искреност, за да може те да я усещат, да възприемат и да реагират по същия начин. Прикривам. Да. Добре. Какво може да ти помогне да излезеш от тази прикритост и стееност? Трябва да съм по-смела. Ето, да бъдеш по-смела и по-дразновена и да вярваш, че ще се справиш. Точно. Увереността. Именно, увереност. Добре. Какви насоки ти дава още той за живота? Какви съвети ти дава? Как да живееш? Да се радвам на живота. Именно, да се радваш. Вече знаеш колко много радости си имала в минали животи. Така че и в този живот можеш да го правиш. Важното е да се усмелиш и да оставиш детето в теб, да е живо и жизнерадостно. Какво може да ти помогне да пуснеш детето на свобода? Усмеляването. Сигурно. Именно. Имаш да работиш по усвояването на тези житейски уроци. Липсва ми смелост. Именно. Смелост, устояване, осмеляване, решимост, първа крачка. Така че всичко това са именно задачи за теб, с които да работиш по тях. Ти имаш ли въпроси към твоя духовен учител? Или това ти е достатъчно? Мога да се обръщам към него. Така. Сега повтаряй на глас след мен. Някак. Мили мой духовни учителю, наставнико. Мили мой духовни учителю, наставнико. Благодаря ти сърдечно. Благодаря ти сърдечно. Че неотлъчно си до мен в живота. Че неотлъчно си до мен в живота. И ме подпомагаш. И ме подпомагаш. За всяко събитие. За всяко събитие. Как да преминавам през него. Как да преминавам през него. Нека запазя мисловно телепатична връзка с теб. Нека запазя мисловно телепатична връзка с теб. И разговарям с теб. И разговарям с теб. Водя диалози с теб. Водя диалози с теб. Споделям с теб. Споделям с теб. От какво се нуждая. От какво се нуждая. Какво ме блокира. Какво ме блокира. Какво ми помага. Какво ви помага. Бъди с мен на 100%. Бъди с мен на 100%. И ме подпомагай за всяка една ситуация. И ме подпомагай за всяка една ситуация. С мъдрост и знания. С мъдрост и знания. За да се справям успешно. За да се справям успешно. С задачите, които имам пред себе си. С задачите, които имам пред себе си. Чувай моите молитви. Чувай моите молитви. Моите желания. Моите желания. И ме подпомагай. И ме подпомагай. С насоки и мъдрост. С насоки и мъдрост. Как да успявам. Как да успявам. Благодаря ти. Благодаря ти. Как реагира твой учител? Доволен е. Да. Защото доволен. Много често... Клати глава доволен. Именно. Имал е нужда и той да бъде по-близо до теб, защото много често си го игнорирала. И си поставяла бариери пред него, за да няма достъп до теб. Затова сега той е благодарен, а и ти самата ще си благодарна, да. Защото вече ще усещаш много по-силно неговата помощ и подкрепа към теб. Така че винаги можеш да говориш с него, да се обръщаш към него, да споделяш всичко до най-малка подробност и той да ти помага. Нека да му благодарим, да го освободим. И сега да дойде на среща с теб твоя личен ангел-хранител. Виж го като бяла, сияйна енергия. Виж го като очертания. Как идва към теб. Да, лети. И как се потапяш в неговата сребриста светлина. И там потъваш цялата в него. Той е твой личен ангел-хранител. И той бди на теб. По всички възможни начини ти закриля, докато си в човешко тяло тук на земята. Там, потънала в неговата прегръдка, можеш да свалиш всички бариери на самосъхранение и да се чувстваш напълно оголена и всички болки, травми, ограничения, страхове, колебания, раздвоения да оставиш да изтекат от теб и да се разтворят в неговата светлина, да се трансформират в нея, в позитивизъм и всяка твоя клетка
да бъде в процес и на освобождаване, и на възприемане на енергия от него. И се усещай блага, с нарастваща любов, попиваща във всяка твоя клетка. И докато си потънала там в неговата прегръдка и се пречистваш и зареждаш от него, покани го на танц. И потанцувай с твоя личен ангел-хранител там във всемирното пространство. Танцувай с него между звездите. Танцувай под музиката на пианото, която свириш. И възприемай все повече и повече енергия от него. И виж как към вашия танц се присъединяват ангели от всемирното пространство. Как танцуват в кръг, обгърнали ви. Танцувай и приемай тяхната благословия към теб. Потопи се в тази безкрайна красота и вълшебство. И приемай благословията на ангелите към теб. И енергията и благословията, която твой личен ангел-хранител дава, попивайки в цялата теб. Танцувай, възприемай. Усещай се едно единно цяло с тази ангелска енергия, с тази безкрайна любов и светлина, отдаденост, подкрепа. Какво е усещането ти? Лекота. Чудесно. Приятно. Кажи на глас: мили мой ангел-хранителю. Мили мой ангел-хранителю. Много те обичам. Много те обичам. И ти благодаря сърдечно. И сърдечно благодаря. За грижите, които полагаш за мен. За грижите, които полагаш за мен. За помощта, която ми оказваш. За помощта, която ми оказваш. Бъди винаги с мен. Бъди винаги с мен. И се радвай заедно с мен. И се радвай заедно с мен. Когато съм щастлива. Когато съм щастлива. Успяваща. Благодарна. Подпомагай ме с енергия. Подпомагаме с енергия. Когато ми е трудно. Когато ми е трудно. Каквото и да се случва. Каквото и да се случва. Грижи се за мен. Грижи се за мен. Благодаря ти. Благодаря ти. Виж как ангелите, танцуващи с теб, ти поднасят своите подаръци като благословия към теб и се отдалечават. Както ангел-хранител те е предгърнал в своята прегръдка преди раздялата с него в тази среща. Ти знаеш, че във всеки един миг и във всяка една частица от живота той е с теб. Излъчи своята благодарност и любов към него и го остави да се отдалечи и да изпълнява мисията си за теб като пазител. И сега нека да помолим душата на твоята майка да дойде на среща с теб. Тя знае, че си на гости за малко у дома и е готова да се срещне с теб. Виж я, усети я как идва на среща с теб. Идва ли? Или не я усещаш? Не усещам. Добре. Това означава, че е с много малко енергия там и че вече се проявява някъде на земята в нов живот. Така че, нека да е благословена за успех в новата програма, която е предприела. И сега, нека като два лъча над теб се спуснат бяло-сребристата енергия, светлина и любов, подкрепа към теб и благословия към теб на Исус Христос и златисто-жълтата енергия на Майка Мария, Света Богородица. Нека в спирален пашкул смесена енергия, бяло-сребриста, златисто-жълта, се потопиш като в пашкул енергия, в която вибрираш цялата. И нека тяхната смесена енергия премине през всяка твоя клетка, на цялостната твоя клетъчна памет, на всяка една клетка на организма и тялото, на душевността, на психика и нервна система, на емоции и чувства, на клетъчната памет на твоя дух, на твоите жизнени енергийни центрове, обвързани с твоята аура и цветния им спектър,
Нека в цялостната твоя клетъчна памет те навлязат в земно, материално и духовно енергийно ниво и ти помогнат да се пречистиш и освободиш от всички негативности, от всички товари, от всичкото бреме, болки, страдания, наранявания от всякакъв характер, които вече са изпълнили мисията си за теб, от които ти съхраняваш есенцията мъдрост, поуки и познания, и всичко останало изтече от теб и се разтвори в тяхната бяло-сребриста и златисто-жълта енергия. И ти се изпълваш цялата с тази енергия, която ти дава увереност, вяра, упование, дразновение и сила за живот, да продължаваш напред по пътя си, по който те води твоя дух, следвайки програмата живот, която душата е съставила за теб, за това твое проявление, тук и сега на земята, като жената и личността, които си. Нека те завихрят мощни, спирални, торнадо, светлинни процеси във всяка една твоя клетка, в цялостната ти клетъчна памет, на земно, материално и духовно енергийно ниво и дълбочинно, широко, мащабно и всеобхватно в тяхната светлина, в тези светлинни торнадо процеси изтичат всички негативности, всички излишества, които вече си извършили мисията си за теб. Тези светлино-енергийни торнадо процеси се завихрят в теб на локално и мащабно ниво, преминавайки през часовниковия механизъм, завихряйки се по посока на часовниковата стрелка, преминавайки от 12 към 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все повече и повече всяка твоя клетка с благодарност и признателност поема тази свята, блага енергия, в която изтича всичко негативно, травмиращо, болящо, спиращо, нараняващо и се изпълва със светлина и любов, с благословие и подкрепа към теб. И ти заблестяваш отвътре навън цялата, изпълваща се с благодарност, с признателност, с любов и с благословия от тях към теб. И докато си потопена в тази енергия, изкажи своята молитва към тях и за какво да те подпомагат и подкрепят. И когато си готова и приключиш общуването си с тях, кажи ми: готова съм. Готова съм. Как се чувстваш потопена в тяхната енергия? Много приятно. Съхрани това усещане. И всеки път, блаженство такова. Именно. Всеки път, когато имаш необходимост да общуваш с тях, извиквай ги мисловно телепатично, като два лъча, спускащи се на теб. Потапи си в тяхната енергия и изказвай своята молитва към тях. Нека да им благодарим и да ги освободим с благодарност, с признателност и любов за отношението им и грижата им за теб. И сега нека да кажем последните две молитви на глас. Повтаряй след мен. Мили мой дух, Мили мой дух, благодаря ти за този полет, който направи. благодаря ти за този полет, който направи. За информацията, която ми предостави. За информацията, която ми предостави. Ти си мъдър, смел, умен. Ти си мъдър, смел, умен. И ме водиш по пътя. И ме водиш по пътя. В този живот. В този живот. Аз ти гласувам доверие. Аз ти гласувам доверие. И те следвам. И те следвам. Води ме. Води ме. Отче наш Създателю. Отче наш Създателю. Благодаря ти, че си ме създал. Благодаря ти, че си ме създал. Частица светлина от твоята светлина. Частица светлина от твоята светлина. И частица любов от твоята любов. И частица любов от твоята любов.
Чрез тях аз те нося в себе си. Чрез тях аз те нося в себе си. И чрез тях аз съм част от теб. И чрез тях аз съм част от теб. Благодаря ти за творческия потенциал и интелект, Благодаря ти за творческия потенциал и интелект, които си вдъхнал в мен, които се вдъхна в мен, чрез които се развивам, чрез които се развивам, проявявам, израствам, еволюирам. еволюирам. Нека твоята светлина и любов Нека твоята светлина и любов ме обгръщат цялата и водят по пътя напред, с благословия и подкрепа, с вяра и надежда, упование и дразновение, с които ти ме водиш напред. Благодаря ти. Амин. Амин. И сега нека да се появи тунелът, който отведе духа ти в безвремието, в духовния свят, в всемира. И духът ти да навлезе в него. И да премине от безвремието, духовния свят и всемира в реалния живот, тук и сега. 1. Бавно отвори очи. 2. Бавно размърдай тялото си и възвърни усещането. 3. Добре дошла обратно в реалния живот. И ми кажи как се чувстваш след полет на духа. Какво е първото усещане? Още не мога да се върнеш. Не мога да се върна още. Не бързай. Направи го бавно и плавно, постепенно. Не си усещам тялото. Да, така е, защото тялото, знаеш, се отпуска, за да може да не ти тежи в полета. Изобщо нямах усещане за тяло. Точно така е. Браво на теб, справи се превъзходно. Гордея се с теб. В началото видя, че ти беше трудно. В началото хич, изобщо чак се ядосах. Да, но видя, че духът ти беше по-силен. И преодоля трудностите. Да, много мощна бяла светлина навлизаше от моята ръка в твоята. Вярно? Да. И боцкането беше много силно. И имаше и дематериализация, в смисъл такъв да не усещаш ръката. Да. Именно, нали? Да. Знам, затова ти го казвам. Не усещах. А затова сега така бе. Именно, сега се възвръща вече усещането за мускулатурата, за нервите и така. Да я усещаш като плътна материя. Доволна ли си от този полет? Да. То е за пръв път. Не знаех какво ще се случва. Ето сега вече знаеш какво е полет на духа. И всичко, което говорихме в предварителния разговор, да, го изживя и вече имаш личен опит. Така, сега да знаеш, че може да имаш световъртеж, може да се чувстваш отпаднала, духът ти още пътува и тунелът ще остане отворен поне още 10 дни. 10 дни? Да, което означава, че докато се затвори, ти ще си едновременно в реалността и в картините на събудените спомени, които духът ти показваше, да, докато тунела се затвори. Затова моят съвет към тебе е да пишеш, да разказваш в писмена форма, да намираш това време, за да може тази информация да я изливаш на листа, да я освобождаваш от себе си. Така че следващите 10 на 14 дни, нека това да ти бъде приоритетна задача.